Тодоре, честита книга, честита промоция. Откъде започнем? Първо, тук Тодор ни изненадва с факта, че загърбва битието на спортен журналист, на коментатор, на анализатор. Точно обратно, той влиза в ролята на, може би, изненада за много от вас, на преподавател, на човек, който дава директни съвети, как да бъдат използвани медиите, страхотно заглавие, 100 начини медиите да работят за нас. Това е по-скоро наръчник, който изключително много добре ще ви свърши работа, особено на по-възрастните от вас и от нас. Тези, които знаят какво е Фейсбук, разбира се, но не знаят как да използват най-новите технологии, най-новите начини, в които особено младите хора са много активни. Има и конкретни съвети, как да си подбираме от поведението, облеклото до диалекта, тъй като много хора в нашата страна са още миекат. Не са виновни, може би, за това. Да, все повече ще стават. Не са виновни, може би, за това, но културата на говорене, културата на изказ, иска своето. И когато ти си застанал пред такава аудитория, то би трябвало да си готов с багажа, който носиш. Няколко думи за поколението за спортната журналистика. Спортната журналистика, тук има даже по-мастити от мене колеги, аз не съм спортен журналист, но започнах така, много ми се искаше и пишех, и първата ми публикация в Старт за Пол Ван Химс, един белгийски футболист. Първо да ви кажа, че да пробиеш тогава беше много трудно. Ама много трудно. Ама някой трябваше да умре. За да отидеш ти да си дадеш публикация и да ти пусне. Така, Тодор може би ще каже след малко за Спас Тодоров и за Милко Стефанов. Това бяха двете резачки във вестник футбол. В Народен спорт, в Народен спорт. Те отговаряха, само те пишеха за футбол и никой друг не можеше. Младите обикаляха само като носеха им кафе и отидат да видят някой резултат. И мента. Да, и мента. Така че спортната журналистика няма какво да се лъжеме, вървяла са победителите. И спортната журналистика, въпреки клишетата преди 1989 година, беше много по-стойностна, отколкото сега. Сега се разводни, сега всеки стана журналист, всеки говори, всеки се изказва, което е хубаво. От една страна има демокрация, може да си кажеш мнението, но тогава имаше така в общо взето силото медийно присъствие, една телевизия, едно радио и няколко вестника, чиято първа страница беше една и съща. Хората почваха четенето с последната страница. Това е факт. Отваряха вестниците и четяха последната страница. И да, с теб точно така. Не изневерявай на навиците си. И това остана, този оазис на спортната журналистика, това е интересно, нещо постижение, талант, преборване, емоции, страсти, фенски маси. Всичко това остана в нашето съзнание и вие по една или друга форма ще го видите в книгата на Тодор. Аз искам да поздравя също Илиян Андонов от Книгомания, да го насърча, него и други издатели, не знам дали залата има, сигурно няма, но повярвайте ми, приятели, за Армен, за Мария, за Стевка, за Катя, за Ваня, която е там, нашите олимпийски шампиони. Аз искам да имаме 52 олимпийски шампиони, някои вече не са между нас, Бог да ги прости. Аз искам да прочета по една така книга. Ще бъде много интересно. Някои съвременни американски автори пишат роман в 2 часа, нали? Който действието се развива в 2 часа. Ти напиши, твой роман да се казва 30 август 1987. Ти беше на Сан Сиро, видя скока и можеш да разкажеш всичко в една книга. Това би било чудесно и за нашите шампиони, и за хората, които искат да прочитат подробности, които искат да научат още факти от историята на спорта. С това пожелание казвам на добър час на книгата. Лично аз я прочетох с огромен интерес. Тя ще бъде наистина много полезно за студенти, за млади хора, а и за всички, които са тук в тази на добър час. Благодаря на господин Кънчев. Сега предоставям думата на Владо Павлов. Здравейте от мен. Ники много така се върна назад във времето, аз ще бъда по-кратък. Такива бяха времената тогава, правилно ги оценим. Сега не е нужно толкова да
може би да знаеш всичко, Google знае всичко, но ето, че Тошко ни дава нещо, което за хората вместо да толкова години да изстрадат до истината, само с няколко часа с неговата книга може да си наясно как да се оправяш в медийната джунгла днес, защото браконьерството наднича от всеки ъгъл, когато става въпрос за медии напоследък. Хубаво е, когато се появи на пазара нещо ново, да се заеме някаква ниша. И тук аз го виждам, той така навлязва в ритъм вече. Даже ще ви издам, че може би след време ще ни изненада с 88 съвета за нещо друго. Сега дава 100, вече готви за 88, да. Как да спечелим обаче, там вече е по-интригуващо как да спечелим. Дава съвети. Това е хубаво, защото неговото име, така, в днешни времена това остава, че имената, които хората са проверили през годините, така привличат аудиторията, имат доверие, защото става дума за един човек, който е минал през вестник, през телевизия, наясно е какво е да си на една олимпиада и пресата ще да всички капризи на журналистите да може да удовлетвориш, да няма сърдите, всички да са окей. И това е едно така безценен професионален опит, който намира тук място в неговата книга. Искам да поздравя издателите за точно това. Така съм си го представил едно ръководство, нали, в този формат, в това излъчване и аз се надявам, че ще има успех всичко. Благодаря ти.